Distanția si mere! Distanția si mere! Deponere scuta! Scuta! Ready? Demere Casides! Alex. Mires! Уважаеми гости на седмото издание на античен фестивал Ники Играта и победата, не се очудвайте, че император Юлиан лично прави преглед на войските на площада на града. Скута капере! Всеки император от тази епоха държи да подчертае връзката си с армията, за да има нейната подкрепа. А Юлиан по време на германските си кампании вече е живял немалко време сред войниците и знае много добре как да грабно задържи вниманието и от какво имат нужда те. И така, войници и ветерани от Аргенторат и Мурса, вие сте щитът, на който се уповават гражданите и основата, която крепи Рим. Бъдете храбри, изпълнявайте дълга си и клетвите си. И повтаряйте: Аве император! Аве император! Император Виктор! Император Виктор! Глория Романорум! Глория Романорум! Юлиан при все религиозната си полемичност всъщност търси помирение в империята след смъртта на Концасий II и знае, че с гарнизоните в Мизия има ветерани, сражали се в войната срещу узурпатора Магненций. Споменайки своята победа при Аргенторат, днешен Страсбург, и при тази при Мурса, която е в северна Хърватия, голямата победа над Констанций над един узурпатор, наречен Магненций, той зачита и двете групи войски и показва, че не търси разправа. Миналото си е минало, войската е обединена, както е един императорът, на изток и на запад.